Днес ще сменяме стартер на това Peugeot. Започна да създава проблеми, почна да върти трудно. Занесохме го на ремонт, направиха го, но като го сложихме на буса, отново си въртеше тежко. Възможно е, докато е свален и след ремонта пред тест да е въртял добре, защото е нямало натоварване. Но поиска вече смяна. Купили сме новия. Така, първото нещо, което правим, когато сменяме стартер, е да откачим акумулатора, защото на стартера има постоянен плюс, който трябва да го да го откачим, за да не дадем някъде на късове. Акумулаторът се намира ето тук долу. Ето този капак се маха. Достатъчно е да откачим само минуса. Така, тук обикновено има болтове, нашите са свалени. Дигаме и този метален капак. Минуса на бърза връзка. Така, акумулаторът е откачен, вече можем да започваме свалянето. Погледнато отдолу, трябва да свалим средната кора. На няколко места има болтове, вече зависи на кой бус как е хваната кората. Развиваме всичките тези болтови види. Кората пада и вече имаме достъп отдолу до стартера. Свалихме кората. Така, стартерът се намира ето тук. Това е бобината. Това е самия стартер. Трябва общо взето да развием този кабел. И ето това кабелче малкото. Тези двата ги развиваме. Изваждаме ето тази щипка тук. Това е единия болт на стартера. И сега трудно ми е да го покажа, но ето тук отгоре. Така не се вижда, но тук отгоре с напипвания другия болт. Като развивам тези два болта, стартера пада. Едно нещо, на което искам много да обърна внимание. При сваляне на стартера, помня, че го вадихме нагоре покрай филтъра, тъй като тук е доста тясно. Много внимайте, когато го развиете, точно под него е ето този маркуч. Това е маркуча на съединителя. Имахме случай, в който при сваляне на стартер за преглед сме бутнали тук този маркуч. Много леко. Тази скобичка трябва да се хвата и не се е виждал теж до момента, в който не сме тръгнали. При всяко натискане на съединител е излизал по малко течност, пирачна течност, и в един момент при един курс просто подава педала на съединител потъна и се наложи да го приберем без съединител по лека, докато установим проблемата. Това беше проблема, беше леко се извади от този маркуч и не сме го видели. Неприятно, така че внимавайте с него. Развихме стартера отдолу, нагласихме го леко, го извадихме и го нагласихме на маркучите за антифриза отдолу, за да може да бъркнем от тук и да го извадим. Значи виждате откъде. Хващаме го леко. Тук е най-широкото място, откъдето можем да го извадим. Така. Съответно, по обратния път пъхаме новия. Ето какво представлява стария. Двата болта тук. Основният кабел за тук, малкият кабел тук. Това е. Слагаме новия обратно и се надяваме всичко да е наред.